Окей, айде да продължаваме. Също нещо са тунели и VPN. И каква е разликата между тях? Първо искам да кажа, това го повтаряме от няколко години. Ние по принцип подкрепяме идеята на WikiLeaks и хора като Edward Snowden, които споделят с нас разни такива интересни неща за какво прави в помощ за нас правителството, нали? И какво не чак толкова. Така, VPN-ите са нещо, което се използва най-често, за да избягаш, нали, да минеш от единия файрвол и нататък. Често се използва в Китай много. Те затова направиха и най-хубавия VPN сървър китайците, защото очевидно са ползва технологията. Този сървър поддържа почти всичко на света, което има като VPN технологии. Така, първо да разберем какво е тунелиране, после ще разгледаме как се ползва. Тагването горе-долу сме го разбрали в Етернета. Освен това, VPN-ите, какви са разликите? Имаме тук network базирани, които ни възват мрежите, сайт-то-сайт, които ни възват отделни офиси. И имаме такива, които се ползват за remote access. Ще разгледаме тия неща. Какви технологии и какво трябва да мислим за тях, в принцип. Тунелирането като цяло, трябва да си го представите като вкарване на един протокол в друг протокол. Като идеята е... Стрим, пуснал съм, май. Пуснал съм, няма. Всичко 6. Така, идеята е един протокол да го вкарате в друг протокол. Защо трябва да вкарате едното в другото? Ами, то по принцип интернета не така работи. Ние имаме IP, в IP-то вкарваме TCP, в TCP-то слагаме HTTP и така нататък, се вкарваме на някое нещо. Това VPN-ите и тунелирането по никакъв начин не се различават, освен че вие вкарвате едни и същи протоколи един в друг. Тоест, може да вкарате IP в IP, може да вкарате TCP върху TCP и разни такива неща, зависимост какъв ви е самия тунел. Тунелите не е задължително съкриптирани. Те могат да бъдат просто приемете го, че е насочване на трафик. Примерно един такъв тунел е GRE тунела, който е просто IP-IP тунел. Казвате му, когато трафика дойде на това IP, трафика трябва да го ротираш към ето и това другото IP, като на практика създавате нов IP пакет, в този IP пакет слагате стария IP пакет и целият стар IP пакет заедно с IP хедерите и го предавате на отсечната машина. Отсечната машина знае, че това е тунел, съответно маха долния IP хедер и разглежда вече този IP пакет с всичко, което има нагоре. Това е тунелирането. Има тунели, които са encrypted, но не е задължително. Другото важно нещо е върху кой слой работят. Защото може да направите тунел, който е Layer 2, т.е. работите на Ethernet изцяло и съответно трафика от едната страна, който пренасяте е Layer 2. Върху който работят е трафика за тунела е само Layer 2, т.е. това, което се слага, това, което носи другите пакети е Layer 2. Може да имате Layer 3, т.е. това, което носи пакетите ви са обикновено IP пакети. Може да бъде малко по... По принцип може да бъде и директно application level. Т.е. вътре в application ви там да се пренася информацията. А сега те се различават и върху зависимост от това какво носят вътре. Защото някои могат да носят Layer 2, което е много хубаво, защото на практика може да бриджнете два континента, два data center, можете Layer 2-то им, свичовете, да ги вържете през един тунел. Може да носят Layer 3, което означава, че могат да правят само рутинга ще се случва в този тунел. Можете всеки един от по-годните слоеве да го тунелирате, като стигнем чак до апликейшена, което означава, че можете да направите тунел, в който примерно само клавишите, които натискате на компютъра тук, да се изпращат на оная машина отсреща и софтуера там да ги вижда, да си прави какво трябва и да връща някаква друга информация. Това е вече Layer 7 тунел. Всеки зависимост от това
върху какъв слой работи и какво носи, са различни самите тунели. Има доста технологии, аз тук няма да наблягам на всяка една по-отделно, защото няма ни стигнат много часове. Така, обикновено това, което се, причината, за която имаме тунели, е първо, защото първите тунели са измислени, за да може да си преместите трафика от една машина на друга машина. Това се е случило, когато представете си, че трябва да си да се преместите от един data center в друг data center. Или един офис да го преместите от една сграда в друга сграда. IP адреса ви по принцип искате да си го вземете с вас, обаче на другото място нямате този доставчик. И какво правите? Оставате си един рутер в старата сграда, там си правите един тунел към новата сграда и просто всичките ви трафик, който идва тук, ще бъде пренасочен нататък. По принцип някои хора бъркат destination-ната с тунел. Защото той изглежда по същия начин почти. Разликата обаче с тунела е, че тунела на практика създава нови пакети, които в себе си носят истинския трафик, докато НАТА променя този трафик и създава друг трафик, съвсем различен, който в себе си не носи новите пакети, а просто има променена информация. Сега в момента се използва много често за миграцията между IPv4 и IPv6. Ако вие идвате от IPv6 мрежа и искате да достъпите IPv4 ресурс, вие задължително минавате от V6 към V4 тунел. Ако е обратното, същия кейс. Имате ситуации, в които тунелите се използват от частна към публична и от публична към частна мрежа, но това е по-често за VPN-ите, по-рядко за тунелите, защото по-трудно се имплементира. Има друго нещо, за което се използват, и то е за разграничаване на трафика между отделни юзери в една мрежа. Примерно, много често тунелните технологии се използват за да може да направите акаунтинга между юзерите в една и съща мрежа и да може да ги изолирате един от друг, да не си вижда трафика. Така, това е май основното нещо за тунелите. След това имаме тагинга. Тагинга знаете какво е. 802.1Q, VLAN-и, и на практика имате и QNQ, и MPLS и така нататък. Това също са реално тунели. Когато говорим за такъв тип тунели, това прави разграничението между клиентите, разграничението между quality of service за клиентите и разграничението между различните видове трафик, който минава. Еми, няма разлика, и двете, затова ги наричаме тунел. Едно е също. Еми, просто VLAN е само един специфичен вид тунели. Докато когато кажеш тунел, това може да ти бъде Ethernet тунел, може да ти бъде IP тунел, може да ти бъде IPv4, IPv6 тунел. И доста са, разбираш? Може да ти бъде IP, може да ти бъде чист GRE. Има разлика между технологията и когато кажеш тунел, също включваш и VLAN. А иначе, когато кажеш само VLAN, знаеш, че говориш само за VLAN. Това е разликата между тунел и VLAN. Някои други въпроси? Някой? Добре, VPN-ите. VPN съкръщение от Virtual Private Network. Идеята на Virtual е, че на практика тези софтуери ви създават нов девайс на вашия компютър, който изглежда като мрежова карта, работи като мрежова карта, ама не е физическа мрежова карта на вашия компютър. Затова е виртуален. Останалото е private. VPN не може да бъде VPN, ако няма encryption. Тоест, ако вие си направите VPN, повечето сървъри, които имплементират VPN-и, ви позволяват да им махнете encryption-а. Обаче, ако направите това нещо, най-вероятно не го правите вече private. Там вече може да използвате само чисто тунел. Няма нужда да се занимавате, да си конфигурирате сървъри, клиенти и така нататък. Така, другото нещо е, тъй като е private, тази технология трябва да ви гарантира достъпа до отсрещната страна.
като това ви е контрола на достъпа, кой е точно юзера, сигурни сме, че е той, криптирането, какво ще бъде и така нататък. След това network. Идеята е, че тунелите, те могат да бъдат и тунел между апликейшени и те ви възват само тия апликейшени. Докато VPN-а създава, увеличава вашата мрежа. VPN-а може да го погледнете като сървъра на VPN-а, защото това обикновено се имплементира като клиент-сървър инфраструктура. Сървъра на VPN-а е още един рутер във вашия рутер. И той увеличава достъпа ви до други мрежи. По принцип, VPN-а наистина има много значение под едно име, пак същия кейс като с тунела, защото като кажете VPN, някои си мислят, бе, то не гре тунел е също VPN, не, той няма encryption. Не, ако не му сложим IPsec, няма encryption. Като му сложим IPsec, става много сложно за работа. Така, на network-based имате, идеята е да вържете две private мрежи през интернет. И просто от едната страна имате един клиент, от другата страна имате един сървър, вързвате ги с тия с примерно един кабел, който ви е пуснат от вашия доставчик. И това, което се случва е, че вие вярвате на вашия ISP, че никой няма да подслуша този кабел, едно. И две, вашия доставчик е достатъчно кадърен, че никога да не включи чужд трафик в вашата мрежа, по този кабел. И другото е, вие наистина вярвате, че този доставчик следи дали няма чужд трафик във вашата мрежа. Факта е, че когато имате подобно нещо, веднъж месечно средно, и тук говоря за моята информация е от Амстердам, Сингапур, Чикаго, Далас, Феникс и София и Добрич. И във всички тези градове, горе-долу веднъж месечно, ви се случва в оптика, която вие сте си наели. Вие вярвате, че този кабел е само за вас. Се появява един трафик, дето не е излязъл от MAC адрес, който се намира в ваша мрежа. И това нещо, ако вие не си го мониторвате, не вярвайте, че вашия сервис провайдър ще го мониторва. Значи, когато някой ви каже, че това е само за вас, не, това е VLAN е само за вас, това е network-based VPN, така ви го продават. На практика обаче това нито е virtual, защото вие го вързвате директно на кабел, нито е private, защото очевидно вие не го контролирате и тъй като не го контролирате, не може да кажете колко хора на практика имат достъп до него. И трето е тая мрежа, дето е, на практика не е ясно каква е мрежата, дали наистина е мрежа даже. Така, network-based VPN-ите, просто казваме, че няма такова животно и това са си просто някакви вилани, които ви ги дават доставчиците. Така, сайт-то-сайт, това е малко по-различно. Взимате си на кабелчето вилана между двата града, примерно, за двата ви офиса и това, което правите е върху тях си пускате VPN сервер, VPN тунел. VPN тунела вече е малко по-различно нещо. В един офис пускате сервер, в другия офис пускате клиент, разменяте сертификати и така нататък, правите го сигурно. И тогава единия VPN, единия офис през VPN сервер, клиента се възва към сервера и може да достъпи другия офис. Когато го направите по този начин, на практика на двата рутера, където ръмвате VPN клиента и VPN сървъра, трябва да направите рутинги, така че едната мрежа да може да достъпи другата мрежа. И тъй като едната мрежа достъпва другата мрежа и обратното, това нещо наричаме сайт-то-сайт. Единия сайт, другия сайт. Така, важното в случая е, че това ви гарантира, тъй като вие сте си настроили сертификатите, вие сте си ги раздали, вие вярвате, че сте ги раздали по сигурен начин, не, не сте ги фърлили просто е така, разпечатали сте ги в писмо и да ги пратите по почтата. Използвали сте някакъв сигурен метод за предаване на данните между двата сървъра. Вие знаете, че тая информация на този път е криптиран и сигурен тунел за вас.
От там нататък отдолу не ви интересува дали има нечи чувствен тръстен трафик, освен в случаите, когато това ви пречи вече на количеството трафик, което вие можете да носите през тази крайност на мрежа. И ако кажем, че си купуваме 100 мегабита отдолу и не можем да постигнем 100 мегабита, защото виждаме чужд трафик на това на интерфейс, нашия доставчик отдолу е виновен, а не VPN. Така, Network Based плюс крипто. Значи, тук обикновено тук има такива мрежи и това е малко по-различно и това по-различен тип фирми си го купува. Това е частна мрежа, изградена само за определена фирма. Примерно, Булгаргаз. Частна мрежа, изградена само за определена фирма. Те си работят там физически и си знаят, не, че тая мрежа е за тяхната поддръжка. Обаче, тъй като имат много по-голям капацитет от това, което им трябва, просто физически разделят тая мрежа на няколко и тая кабела, оптичния кабел, който пускат, няма едно въкно, има много въкна. И просто взимат едно въкно и това въкно физически ви го дават на вас на практика. Възват само вас на този кабел. И на това доста повече може да му се вярва. Обаче все пак е хубаво отгоре пак да си пусне нови пиенчи, за да не може да ни подслушват трафика пък тогава. Защото не можеш да вярваш на хората, които могат да се закачат на този кабел все пак. Така, все пак една от курсовите работи точно е пасивно подслушване на кабели. Не на празно. Така, Remote Access е най-честия кейс за VPN. Представете си, това ви е вашия офис, шефа иска да се достъпи, трябва да кажа подното, ама едва ли ми държи там, иска да се достъпи примерно отчетите на хората, когато е на почивка и това как става, давате му, конфигурата му на шефчето едно VPN клиентче, давате му сертификати глупости и той отива на почивка, отваря, намира интернет някъде, плаща 40 евро за час и и се възва към офиса и си гледа отчетите там и се радва много. Това е най-разпространеното нещо. Пак е client server, различни технологии тук. Това, което аз ще ви предложа да ползвате по принцип за VPN и OpenVPN. Вече го има и за Android и за iPhone. Не могат да се оплачат хората повече. На всичко работи. Така. Тук защо няма технологии? Добре, имаме вече малко повече неща. Network layer нещата обикновено са ви 802.1Q и Q&Q-то, MPLS, PPP, point-to-point протокола, то е инкапсулационна технология, така че е съвсем нормално. След това имате още PPP over Ethernet, over ATM и така нататък, и PPP over everything. L2TP протокол също е тунелинг, Layer 2 тунелинг протокол, т.е. това ще ви тунелира Layer 2. Ethernet over IP също е тунел. Въпрос ли имаш? Имаш пред последното там Everything over IP ли? Ами, може да се каже така, но по-често е само Ethernet over IP. Така, OpenVPN е VPN. Tink е VPN. Ако ви мързи, може просто да се конфигните Tink, защото е по-лесно. IP-IP игре са тунели. IP-IP игре можете да ги направите с IPsec, можете да ги направите сигурни. SSH под форвардинга, X форвардинга, тези неща са application тунели. Идеята е, че примерно може да SSH, предполагам всички знаят какво е, можете просто да използвате SSH като follow, да ви отвори един порт на локал машината и вие да се вържете на отсечната машина на друг порт там. То е само порт тунел, не IP тунел. Така, тагинга при Q&Q и само 802.1Q имате кейса, че рутинга ви се случва базирано изцяло на Destination MAC адреса.
Обаче, тъй като знаем, че Mac адресите могат да се спулфат, кофти. Така, не може да очакваме никакво криптиране, не може да очакваме и някаква сигурност на портовете, защото под security-то повечето доставчици го спират, за да могат по-лесно да се преконфигурират девайсите с по-малко грешки. И заради това, че правят грешки, няма под security. Така, работи си върху етернета, носи само Layer 3 очевидно и използват тагове. Така, обикновено в България масово това се използва. В по-големите държави можете да си говорите за MPLS. Това ли е следващото? Да. Така, MPLS технологията ви дава възможност да рутирате трафика. На практика вече базирано на рутинг полисита, които са малко по-различни, приличат на MAC адрес филтри, ама са рутинг полисита, които вие може да направите и може да дефинирате различни части на вашата мрежа. Пак е без криптиране, работи върху Layer 2, като цяло е мислено за Career Grade Routing, съответно е направено с идеята да може лесно да се конфигва от администраторите, да се поддържат много девайси с това нещо, така че вероятността това нещо по-рядко да ви се чупи и да видите чужд трафик във вашата мрежа е много по-малка. Така, готиното е, че може да носи Layer 2 отгоре си и Layer 3 като тунели. Върху това нещо отгоре, виждате, Layer 2 имате в момента, можете да носите и IP и Ethernet върху него. Масово наистина се ползва, по-често извън България. България само най-големите наистина. Point-to-point поддържа авторизация, поддържа криптиране. Криптирането му на повечето стари имплементации е счупено. Може да носи Layer 3, може да носи Layer 2. Обикновено това се е ползвало върху серийна линия, т.е. примерно PPP се ползва от телефоните ни все още, за да може да се вържи към концентратора на GSM доставчика, с който работим. И оттам върху това обикновено ни се дава IP директно, но може да носим и Ethernet. Защо е важно да може да носим Ethernet в тунелите? Защото имате Layer 2 технологии като ATA over Ethernet, където искате да се експознете хард диска през мрежата. Имате други технологии, други Layer 3 протоколи за идиоти като мен, които биха искали да играят DOS-овски игрички с IPX. Това е друг Layer 3 протокол. Само че ако нямам Layer 2 свързаност, тъй като тунела, ако е направен само Layer 3, той ще бъде направен Layer 3 само да носи IP. Няма да носи IPX, защото това е протокол, ето няма смисъл да го поддържат сериозно. Така, PPP over everything. И PPP може да пуснете върху Ethernet, върху ATM, Point-to-Point Transport протокол е PPTP, който работи, виждате, върху Layer 4, обаче носи Layer 3 в себе си. И виждате как са наредени. Имате PPP over SSH, това никога не съм го виждал, но маняк се казва, че това работи, защото той го беше тествал. Така че, интересни неща. Всичко, което е свързано с PPP, по принцип гледайте да избягвате, защото от гледна точка на сигурност по-често е направено така, че да може да се счупи. Така, LTTP е универсален протокол за пренасене на други протоколи, като обикновено той носи PPP отгоре си и се използва за да направите някакъв remote access VPN. Обаче понякога може да ви носи Ethernet. По документация на някакви хора може да носи MPLS. LTTP може да работи върху IPsec. IPsec на практика е IP тунел с криптиране и съответно стават ни магии. Така, Ethernet върху IP то си е Layer 2, каквото ви е Layer 2-то. IP, после ползвате Ethernet over IP header-а и след това ви е самия Ethernet header и пак почваме много IP и така нататък се нареждат.
Да, всичко може да бъде върху IP, обаче Ethernet е нещо, което хората търсят на практика. OpenVPN, site-to-site, remote access, не е най-лесната за конфигуриране услуга, обаче е много приятна, много възможности ви дава. Трябва да имате предвид обаче, че това наистина ви създава нов рутер, съответно той си има собствени рутинг правила и когато правите сайт-то-сайт мрежа, трябва да внимавате какво точно сте написали в тези правила. Можете да имате конфигурация per client, т.е. всеки един клиент да има различна рутинг конфигурация, да има, можете да го направите, примерно аз съм ще го направя, всеки един клиент да има и различна firewall конфигурация. Така, може да носи IP, може да носи и Ethernet, използва OpenSSL библиотеката, не използва LibreSSL все още, съответно всеки път, когато ви излезе проблем с OpenSSL, задължително трябва да гледате OpenVPN. Бързичък е, 150-200 мегабита съвсем спокойно може да очаквате от, да носи спокойно OpenVPN, без да ви товари страшно много машината. Така, Soft Ether. Това е нещо, за което ви говорях, китайците са го направили. Това нещо прави, както виждате, долу всичко. Site-to-site, remote access, пак OpenSSL използва, работи с IPsec, ако искате, носи IP и Ethernet. И забележете, че може да работи с MPPE, може да работи с IPsec, може да работи с SSL, може да се вързва към OpenVPN, може да се вързва към LTTP, може да се вързва към MSSCTP, което е някакъв там тунел протокол на Microsoft. И най-честото нещо използва се от Китай, не да излезеш навънка. Беше фриби в началото, миналата година го опенсорснаха, почти веднага го дръпнах, за да съм сигурен, че ще го имам този код. Много готини неща има. И така, някакви въпроси до тук? Добре, следващото нещо е Tink. Tink е малко VPN сървърче, това ми беше един от първите VPN-и, които съм сетъпвал. Много съм доволен, защото е лесно, бързо, удобно, няма всичките функционалности на OpenVPN. Обаче, ако просто искате да си направите Remote Access VPN за вкъщи, Tink се пуска е така. Сравнението е SendMail или Exim с PostFix. Малко е странно, ама... Така, GRE и IPIP, идеята е просто да се сложи един header в началото и преди вашия пакет истинския и така да си изпратите пакета. Както виждате, прост начин работят. IPsec. IPsec е лудница. По принцип идеята е, че IP Security са решили да го имплементират като добавят протокол за авторизация, протокол за енкапсулация, протоколи за тунелиране и допълнително имате различен начин за транспорт на данните, в зависимост от това дали ще носите Ethernet или IP. И те нещата точно заради това стават прекалено сложни. Специално в Linux това нещо даже си има собствена рутинг таблица, различна от стандартната рутинг таблица и това осложнява още повече сетъпа. Така, тук вече е лудница. Значи имаме IPsec header, имаме ESP header, имаме след това initialization vector, след това имаме GRE header, след това GRE IP header, след това имаме GRE header, след това ни е истински IP пакет. И накрая имаме падинга на ESP-то и авторизацията на ESP-то. Забелязвате, че по-голямата част от трафика е енкриптната и става и освен това, тъй като всичко е подписано, на практика и authenticated, знаете, че не е променено в пътя. Да, това го прави много сигурно, много хубаво, обаче имплементациите на това нещо заради тия сложности, които се получават, са винаги гадни.
В Linux и в BSD се използва едно нещо, наречено OpenSwan. IPsec обикновено работи на затворените кутийки, тип Cisco Juniper и така нататък. Обаче на нещо, което вие трябва да го сетъпвате на ръка, бягайте далеч от него. Това ми е препоръката. Така, още мъничко. SSH port forwarding. Това е много готино, може да тунелирате TCP, само TCP върху SSH, като какво правите на локал на вашия сървър, казвате на кой порт ще слушате и отваряте връзка към remote SSH сървър. На remote сървъра му казвате на кой порт да ви върже и после локали просто се вързвате на локал порта, дето е отворен от SSH-а ви и това SSH-а прекарва трафика към отсреща, към отсрещния. По принцип SSH-а може да ви направи Dynamic SOX сървър, което на практика ще ви направи Full TCP Port Forwarding. SOX е, да го наречем също, тунелинг технология, но то се е прокси сървърче за различни протоколи, които, примерно HTTP, FTP, IRC и така нататък, може да ги прекарате през SOX сървърите. Така, тая табличка мисля, че няма нужда какво да обясня. My security-то е тук е така. Така. PPP-то ви казах, избягвайте всичко, което има PPP. Тук нямате никаква сигурност с тия, просто не може да си гарантирате, че някой не ви подслушва. Така, L2TP през UDP с PPP, ако не ползвате IPsec, sorry. Така, Ethernet over IP няма сигурност, защото това е просто чист Ethernet, който си пускате. Тук имате сигурност и тя е добра с OpenVPN, на Stink имате добра сигурност, с Soft Ether също имате добра сигурност. Грето IP нямате сигурност, IPsec имате сигурност. Така, тия тук, по принцип имате сигурност с тях, защото все пак имате encryption, обаче аз ви казвам, избягвайте да ги ползвате, защото си е драма. Единственото нещо, което може да му вярвате, че е сигурно, е PPP over SSH, защото то не ползва encryption-а, който идва с PPP-то, защото он е писан от Microsoft. Не знам дали нарочно са го щупили толкова, ама... Така... Най-честия кейс е в офиса сте, искате да ползвате, примерно, Facebook или Skype или whatever. Имате достъп на вашата машина, си правите каквото си искате и обикновено в офиса, независимо дали ползвате прокси или не, ще искате да се вържете към някакъв сайт по SSL. Това означава под 443, че или ще ви бъде отворен, или проксито ще прави директен connect без да преслушва трафика. И съответно, вие ако имате два варианта, единият вариант е да имате VPN клиент, който поддържа HTTP прокси. Има такива и за OpenVPN, не си спомням, не съм тествал лично, но знам, че има такива. Другия вариант е, ако ви е отворен под 443, просто си пускате вашия VPN сървър в къщи на под 443 и всичко е спокойно и работи. Другия кейс, който не казвам, че съм правил, че ползвам, има ли такова нещо, да си пуснете VPN на под 53 и тогава на местата, където ви искат да си платите за интернет, ако работи DNS на TCP под 53, което е понякога съвсем нормално нещо да работи, направо си пускате VPN и си работите. Към техния DNS сервер. Ако е така, имаме курсов проект, който казва, прегледайте, намерете абсолютно всички имплементации за тунелиране на трафик върху DNS протокола, което работи и пак сте в джаза, работи, няма проблем. Така, другото нещо е, когато, представете си, имате една машина в интернет, която единственият начин да влезете на тая машина е първо да се вържете на VPN. Само VPN сървъра ви е отворен като порт.
Идеята е, че представете си в тази машина държите, примерно, номера на кредитни карти. Има такива в интернет. Ето, хем трябва може да ги достъпиш, хем никой друг не трябва да може да ги достъпи. Малко е такова, не много ясно какво точно искат да направят тия хора. В такава ситуация вие искате да можете да достъпите на тая машина, пускате си VPN сървър там, вързвате се, имате криптирана връзка и така нататък. Другото нещо е, имаме ситуация, в която може да ни потребва просто достъп до ресурси, които по принцип ни стоят в мрежа, която няма интернет. Какво значи това? Ми представете си, че мрежата ви локално е с локално, не правят IP-та, RFC-1918, и тези IP-та нямат SNAT зад вашия рутер. Единственият начин да се доберете до тия неща е VPN към рутера ви и после да се достъпите офисната мрежа. Така, IPsec, хубаво нещо, работи. Рядко има security flaws в него. Обаче просто е гадно за имплементация и затова не го препоръчвам. Ако нямате DNSSEC, внимавайте как точно имплементирате IPsec-а си, защото той разчита все пак на хостнеймите, с които ще работи. Може да се вързвате, препоръчвам ви даже да се вързвате директно по IP с IPsec. Така, тунели върху DNS много добре работят. Аз много си ги харесвам. Ръмвам такива. Тунели върху ICMP. Ако ви работи ICMP-то някъде, може да си пуснете VPN. Няма проблем. HTTP Web Proxy. Тук всяко едно Web Proxy на практика може да го използвате, за да пуснете VPN през него. HTTP Web Proxy-та също са тип тунел, но те са най-вече Application Layer тунел, защото те могат да тунелират HTTP трафик. Идва един реквест на там, вижда го проксито и прави, проксито прави друг реквест, взима резултата и го изпраща през първия connection, който е дошъл. Това са проксита. SOX-а прави абсолютно същото нещо, само че дефинира по-ясно какво точно трябва да се направи, за да може това нещо да работи с повече протоколи, не само с HTTP. Някакви въпроси? Еми, много се радвам, че се послушахме.